Как си, бе, мойче? Имаш ли си приятелка? Не, сериозно не, само за вечер две. Много ли такива има и... Бая. Като цял ужас, много са зле жените. Защо не си избереш някакво момиче да създадеш сериозни взаимоотношения, да си я обичаш истински? Ние, мъжете, искаме прекалено много. Искаме красива, свяста, мила, добра, нежна, чувствителна. И в същото време тия искат много развити мъже с пари, коли. И тогава се получава едно разминаване. Грозите жени искат по-скромни момчета, пък ние искаме красиви и тогава става всичко мажа с грозди. И какво смяташ да направиш, че да си фанеш сериозна топ жена? Или трябва да забогатее, или да вярва в Господи, да им прати по-нормална. Да не изисква толкова много от мен, защото те изискват прекалено много. Те искат коли, апартаменти, къщи, имоти. Да могат да си го позволиш в България това нещо. Ние не живеем в Америка, ние сме тук на някакви нижеви заплати. Няма как да стане да забогатеем.